завърших медицинското училище и ме пратиха на стаж в военна болница в Шумен. И когато стана да заминават на фронта, идва един полковник и ми казва директно: Стефки, отиваш на фронта. И аз викам: добре, обаче болниците са в Шумен, аз съм от Нови пазар. И отивам си в Нови пазар вечерта, децата са при майка ми, мъжа ми е на фронта. Отивам през нощта в 1 часа при майка ми, 5 км пеш. По-рано нямаше превозни средства. И се обръщам сутринта и сутринта в 5 часа ме натоварват на един свински вагон. Тук конете от тази страна, тук сламата. И мен ме качват на този вагон и аз съм на сламата. И от Каспичан отивам в Шумен. И още вечерта: айде, Стефка, заминавай на фронт. Отиваме в София. Идваме в София, то всичко готово. Разпределени и на мен ни казват: еди коя си, отиваш на 3-ти армейски санитарен влак, старша сестра, защото завършила медицинско училище. И там ми дават още 4 сестри, нали? И тия сержанти, нали, подофицери, с които. Обаче тръгнахме санитарния влак, 2-3 курса направихме и отиваме Белград, на гара Печ. И там, в Белград, докато пристигнем, има един мост, който е чакай как се казваше моста, и оттам минава един руски ешелон. И те казват, че той руски ешелон не може да мине, нали, защото моста не може да издържи. Обаче руснака, един полковник, застава, накара машинистите вземат фургона с руснаците и там с техния екипаж, и като минах на Нишка баня моста се счупва така и машината с първото купе пада долу. И там вече руснака, полковника, е убит, защото като падат е притиснат. Други 2 офицери са убити, а ние сме на Нишка баня. От Нишка баня вземаха ни само един вагон, отидахме до този мост, да ги натовариме, нали, които е останало. Къде ще го натовариш, защото умрял човек товари, се извинявайте, че го казвам, трудно беше сега. И аз колко? Аз 21 година съм, 22 годишна бях на фронта и децата ми при майка ми в Нови пазар, мъжа ми на фронта и аз дома нема. Шорим да се бием. Така. И така изкарах на фронта 6 месеца. В санитарния влак, който непрекъснато обикаляхме до Белград. От Белград ходиме с военни коли до Печ, той на 5 км. Обаче янец и се прибях в София и тук вече работила съм в окръжна болница, работила съм на Климентинска болница съм работила, а тук съм била напоследък, вече колко 10-12 години съм била старша сестра на 8 поликлиника. Нещо няма. Не, абсолютно нищо, ще ви кажа. Абсолютно. Аз, нали, при нас, нали, германци, нали, знаете през време на война какво е. Нали, защото аз съм била очевидка от тази война. Даже имам един случай, който може би аз съм вече възрастен, години съм. Сега ще почне 96-та. И от тогава, значи, на мен ми се отразява. В Шумен, и там, както ме виждате, така облечена, с тая военна униформа, вървят по шосето извън града близо на половин километър, за да мога да отида в базата. В това време
минават германци с коли. Спира колата, влиза един германец, грабва, ма има бута в колата. Обаче, значи съм се сетила. И аз погледнах отпред двама германци, отзад двама германци, нали с шапките както са. Това вече края на войната. Те толкова бяха озлобени, че си нямат на представа. И аз каква смелост съм имала. Кара колата, лека кола, силно, отварям вратата и скачам от колата. И като скачам от колата, вратата не ме удря от тук назад, ама дали ме разбирате, отпред. И той, понеже форцират, нали, и колата върви, той сега не може. И като удари колата отпред, и аз се търкулнах и в един шанс. Шансови, нали знаете какво? И аз се намерих шанс. И минават там хора, защото така съм ме ударила, аз съм изгубила съзнание, нали ме разбирате? И те после вече не могат и да се върнат, не могат да му намерят то. Шансът дълбок не е един. И тогава вече минават хора, които ме намерят. И тези хора са били толкова благородни и добри и ме прибират в тях. Аз без да знам, аз съм изгубил съзнание и те почват. То някога, той сега ги има и такива едни като, как да ви кажа, като възглавнички едни с лед. И аз като се събуждам, се отварям очите, тук и тук гледам лед. Викам, какво правят пък аз тук? Когато погледам непознати хора. И те после ми казаха, нали? Аз само усетих, че ме удари, а повече нищо не съм усетила. Лудницата, дневното отделение беше на първия етаж. Долу. И аз съм там, работя в болница, дали през време на войната, естествено. Обаче, санитарният подофицер нема да влиза самичка. А те момчетата, млади момчета, 18, 19, 20 годишни, от самия фронт, нали от това, откачили. Да. Не е много, леко, обаче са откачили. И аз викам, я голема работа, па що не като влезах вътре при лудите. И те, понеже си млади момчета, войничета, то жал да ти стане като ги гледаш. Сериозно, защото съм живяла. И аз като отидох, пътех и те всичките ме наобиколиха. Нали, почнаха да ме разпитват, едни по-малко, други по-вечко откачили, да. И един отсреща и да среща ми. Виж къде е сега това. Тича срещу мене и иска да ме прегърне и ми вика Итало Бертолини. Това съм го запомняла. Някога имаше един много голям артист, американски, Паручу, и той Кой знае какво му е било в главата. Да. Той И тича срещу мен и вика Итало Бертолини да ме прегърне, разбираш ли? И в този време, понеже има войници, които влезе с мен, и войника го отдели от, нали така, от мене, и ми вика, друг път сама да не си влизала в това отделение. Тук всички вика са луди. И аз му викам, худи, аз разбирам, виждам. И аз, от какво са луди, викам, от фронта, войничета. Млади не могат да издържат и много просто откачили. някакви помощи, някой да се грижи за... Да. Винаги е имало. Да. Винаги. Например, еди кой си, еди от кое си сел. Да. Той трябва да отиде там. Така. Нали? Веднага един от войниците с него имаше от тия не линейки, те и сега се движат военните коли, нали ги знаете, като джипови, в колата с придружител от селото отиват
и го предават там на близките му. И после само близките ли си се грижат за него? Близките му се близките грижат. си, Да. И там, ако и в болница, на болницата най-напред минават, нали? За да бъде под наблюдение с... Да. И вече си остава Да, в всички, семейството. Да, и се остават после в семейството. Кой е успял, успял е. Кой не е успял, да ви кажа, и си оставал така, че цял живот. Да. Много случаи ги има. Да. Всички в къщи, тогава Къщи, на времето. На времето. През време на войната нямаше тогава специални, нали да кажем, Да. том за еди какви си. Да. Не, вкъщи. Ранен с отрязан крак Да. вкъщи. Всъщност, даваха ли някакви помощи на тези близките им, които са се грижили за тях? Защото Тогава нямаше нямаше, такова, нали? нямаше такова нямаше. нещо. Има една И вашите хора, да. бит и бит, да ни казвам Точно другото. така, Така беше да. тогава. Да. Ама си ранен, ама си болен, не. Не. Докарата в болницата, докарата до едно положение, да можеш. Нали? Да си жив, деца вика. Да се прибереш и да дадат вкъщи, вече Да. твоите си имат грижата за Да. тебе. Така беше на време.